Както вече ви съобщихме, жълт код за гръмотевични бури, интензивни валежи в почти цяла България, обявен за утре. Но къде ще вали най-много? Въпрос към Никол Станкулова. Никол, здравей! Здравейте! Започваме с малко информация за днешния ден. Като цяло беше доста дъждовен този 7 юни. Най-много дъжд се изсипа в района на Правец и Ботевград, където количествата достигнаха до над 55 литра на квадратен метър. В столицата, където все още доста заплашително и неприятно гърми, паднаха около 14 литра на квадратен метър. През тази нощ движението на цялата тази облачност ще бъде в посока на изток към морето, така че тази нощ и утре през деня за повече дъжд да се готвят гражданите, които живеят в Централна и в Източна България. Количествата, които очакваме, са до 20 литра на квадратен метър, а утре жълт код е в сила в цяла България, с изключение на северозападните райони. Ето я и светлинката в тунела. В петък спира да вали, слънцето ще се покаже, ще започне и затопляне, което ще се усети повече през почивните дни. Такова време ни очаква. Да, все пак идват хубави дни. Никол Станкулова, благодарим ти. А попречеха ли дъждовете на трафика, следете на живо на сайта ни nova.bg/камера.